Здравейте! Аз съм Даскал по музика и в днешното предаване искам да ви представя два проекта на ученици от 5-ти клас. Ще направя един кратък увод, за да ви разкажа малко за какво е STEAM. Всъщност STEAM е Science, Technology, Engineering, Arts and Mathematics, или наука, технологии, инженерство, изкуство и математика. Включвайки А за арт, за изкуство, по този начин се подчертава важността на STEM. Но се влага един нов начин на виждане, на мислене, на учени, което пък от своя страна стимулира диалога, критичното мислене, креативността, решаването на проблеми и дава един различен начин за реализиране на проекти. Изкуството дава повече опции, възможност за иновации, за творчество. Днешните ученици чакат да чуят дарената задача, очакват въпроса. Как да го направя? И аз ще го направя. А на такава задача очакваният отговор е: това е правилно, това е грешно. Разбира се, че има изключение и разбира се, че това е радостно. С моя скромен опит мога да споделя, че се опитвам да разчупя тези граници, така че учениците сами да намират смисъла. Има ли грешно? Има ли правилно? И какво ако сгреши един ученик? Следващия път ще научи нещо и ще го направи по-добре. Трябва ли да се посочват многобройните личности, които толкова пъти са фалирали, да се изправят и след това създават нещо, което променя света? Ако мислим само в точните науки, ще можем ли да се огледаме в страни? Дали изкуството в STEM не дава връзката между учени и реалния свят, или теория и практика? Изниква един въпрос: защо в новата национална програма на Министерството на образованието и науката изграждане на училищна STEM среда липсва А? Arts. И така, ще видите два реализирани проекта и задачата е поставена така, че не може да има грешен отговор. Задачата е да направя ударен музикален инструмент. Няма да ви отнемам много от времето, няма да ви говоря за методи, за планиране и така нататък, но ако това ви интересува, оставете коментар и аз ще ви отговоря. И не забравяйте, това са ученици от 5-ти клас. Приятно гледане, ако ви харесва, знаете, палец нагоре, нагоре, абониране, споделяне с приятели и така нататък. Приятно гледане! Правейте по музика. В училище имахме за задача да изработим музикален инструмент. Моят музикален инструмент е ударен. Ще ви разкажа за ударните музикални инструменти. Ударните музикални инструменти са тези инструменти, които чрез удар издават звук. Звукоизвличането също става чрез триене, разтрисане, приплъзване, чрез въртене във въздуха, развиване, хвърляне, поставяне във вода и други. Тези инструменти са наричани още перкусиони. Ударните инструменти са барабани, дайрета, тарамбуки, тъпани, тимпани, ксилофон и така нататък. За изработването на моя музикален инструмент аз използвах следните материали: метална кутия, чиксо, капачки от буркан, цветна хартия, пластилин и пръчки.
Обаче, за да го направите, ще ви трябват линия, тиксо, ножица и пластелин. И молив. Първо взимате металната кутия и слагате двете капачки в самата кутия. Аз съм използвала две, вие може 3-4, колкото искате. За отгоре, за да може да се свири, съм сложил тиксо нагоре и надолу, защото моето тиксо е малко по-тънко. Пластелин обвит около пръчките, за да може да се чува по-добре. Две пръчки съм използвал, вие можете една да използвате. Цветна хартия, за да изглежда по-добре. Можете да се измерите и да прецедите колко точно цветна хартия да използвате. Аз съм използвал толкова. Тиксо, за да облепите хартията върху кутията. И това е. Аз нарекох моя музикален инструмент байре, защото може да се да свири като байре и може да се свири на него като барабан. Също така има и метална страна, за да се чува по-силно, ако искате. И сега ще ви изпълня една музикална импровизация. Здравейте, аз съм Йоана Иванова от 5-ти Д клас и това е проектът на мен и на моята група. Той е ударен инструмент и се нарича саксофон. Така решихме да го кръстим с цялата група. Той е съставен от сакси, но в същото време прилича и на бонго. Оттам идва неговото име. Как се свири на него ли? Чрез него се свири чрез тази хартия за печене, която когато я удариш, може издава звук, защото трепти. Когато я удариш с един пръст, трепти. С ръка също трепти. С палки също трепти. Може да го обърнеш наобратно и да свириш и на другата му страна. Благодаря ви за изслушването и се надявам инструментът да ви е харесал.